Уважаеми зрители, какво ли не удари тая пуста да и се навиди и видяло и по дяволите и мътните да я вземат тая криза. Пазара на имоти, пазар на коли, валутния пазар, женския пазар. А сега мръсницата удари най-милото ни. Ето вижте, кризата удари и турските сериали. Вижте, цитирам, ако не видите, да чуете. Един от най-проспериращите сектори в Турция, производство на ТВ сериали, търпи големи загуби под въздействието на икономическата криза. Ето защо каванчетата тлатлу ми се видя изпосталял в последния епизод на Двама за винаги. Като гледам сериала, може да стане един за винаги, ако не дадат на каванч да апне поне едно кюнефе. Както виждате, аз съм изключително добре запознат с съдбите в турски сериали. Нещо повече, аз съм приятел с половината от героите в тях. Това го знаете, да не говоря, че единствената причина да не съм женен е, че Инджи искаше да живеем в Истанбул. Но аз не искам да живея в Истанбул, искам да живея в София. И тя се тръгна. И ме напусна. И що ръкопляскате на това, че тя се тръгна сега? Кажете ми, удоволствие ли ви е на вас? Продължавате. Това е от жегата, всичко вижте какво ви се случва на вас. Губите критерии представа. Че аз съм сам, а Инджия няма, а вие се радвате. За коментира, има ли криза в сериалите, шегувам се, въобще не съм защото ще Инджи. Или поне за малко. Днес съм покарил един от моите турски приятели, главният герой в Листопад, Али Реза. Здравей, Али! Как си? Моля? Моля? Ако не разбери, нищо. Ако може да те разберем, Али. Ако не разбери нищо, сега ще го кажа. Сега ще го кажа. Да, слушай. Ай на български. На български, както ме дублират у вас. Кажи. Добър вечер, синко. Защо остави сестра си Лейля да забремене? Нима това е, което иска семейството. Майка ти, Хайрие, ще поболее от мъка и ще смърка Ефие. Добре, нека да говорим по същество. Нека да говорим. Още има ли криза? Има ли криза още? Стига бе! Има ли криза? Кажете сега, господин Али Реза. Вайлах, Хасаншаш. Да. Има. Да. Ще ви издам някой ширет от сериала "Цената на живота". Кажете. В 367 епизод. Да. Илкнур се оплаква на сестра си Юмюр. Илкнур се оплаква на сестра си Юмюр. Юмюр. Да. Джусур ми обича, но каза, че няма пари за годежен пристен. Продуцентите му отказали с думите: "Ти шашев ли си подала? Откъде кинти за Алтон?" Добре, какво става с твоята снаха Ферхунде? Тя живо ни интересува всички нас. Ферхунде и тя ли го закъса? Вай, джингиби, бирик ми хредили. Как ги надуваш уйдюрмите? Как ги надуваш? Какво ги правя? Надуваш уйдюрмите. Не ги надувам или ги надушвам? Надушваш уйдюрмите. Да. Добре. Все едно си играл ролята на Кобе Паша в сериала "Косопат". Добре, ти кажи за Ферхунде сега. Удри ли кризата и Ферхунде? Йок. Защо? Удря критическата. А синът ти Фикрет? Кой? Синът ти Фикрет. Фикрет е жена. И не ми е син. А ако пита за сина ми, Шевкет. Да, Шевкет. Отричам се от него! Защо се отричаш от него? Кажи, защо се отричаш от него? Кажи. От Недимък. Защо се отричаш от сина си Шевкет? Той пръста калката на Ферхунде. И замина за коша да се... Демек разряза и брашната калка на две. Продаде я. И с парите отиде на All Inclusive. Голями драми стават в този сериал, бе. Али Реза. Това е нищо. Да. Коцамбей. Майката на Шевкет. Да? И моя жена Хайрие. Хайрие. Иска да си смени пола. Айде, бе. И да стане гадже на Таркан. Стига, бе. От мъка ми идва да запея
Айнима шакадън, шакадън. Айнима шакадън, шакадън. Накрая, какво ще посъветите българските си колеги? Али Реза? На български. Асло. На български, да. Искам да се обърна към колежката Елена Сертаки Ханъм. От вашия сериал Джамо да я. Кое е това? Стъклен дом. Стъклен дом. Елено Ханъм, не вилизай дебедюс гола в банята. Дома е стъклен и ти се вижда върху дето.